Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube. И затова той казва, национализма създава чувство на гняв или чувство на задоволство. Нали? Гняв е когато се пречупва нали, принципа на, национал, на идеята на за осъществяване на националното чувство, значи когато не е осъществено това чувство. Има гняв, когато е осъществено, обаче създава задоволство, удовлетворение. Нали? Националното движение е термин, който се използва, националистично движение, нали, който активира такъв вид движение. Нали. И в този смисъл национализмът като теория легитимира политически етническите граници и легитимира политически опити да се предяви претенция етническите и политическите граници да съвпадат. Ето това е национализма. Значи, трябва да видим къде е нацията и върху тези географски граници да се изгради национална държава. Значи, в този смисъл етническите граници не трябва да. Политическата мощ трябва да бъде в етнически граници. Тоест, не трябва да се разминават тези граници. Нали? Дай сега. Тони, коментари, въпроси. Това са пак на базово дефиниции. Само един коментар. Би било добро овие строго стручни научни дефиниции малко да ги отсликате со некакви примери. Да. Ја ве слушам внимателно реч и ве пратам речи цело време во текстум, мада имам некои прекини, кога зборам прекини, не мислам прекини во врска, да него прекини со разбирањето, да си направам јас своја мозочна слика за тоа што вие го зборувате. Многу е важно да користите и примери, бидејќи да. Ја на ова гледам како на едно предавање и авторов на овие редови, може би си го имал, иако знам дека не е така, може би си го имал и Балканот, како мостра, како мустра, како пример за овие редови. Много примерите са точно от Балканот се користат, нали? Се използват от Балкана. И действително за много неща той посочва и в тази, и в следващата книга, че Балканите са, може би, най-голямата лаборатория за това. И да, значи, ако започнем да погледнем в трите големи битки, нали, между гръцкия, българския, да кажем, и сръбския национализъм в Македония. Тези три национални идеи се събират там и се сблъскват по един доста груб начин, да го кажем. Нали? И той е много добре документиран в литературата. Нали? Да, Македония е прекрасна лаборатория в този смисъл. Нали? Но нека не забравяме, че това не е уникално. Нали? Уникален феномен. Че подобни неща имаме и на територията на Хабсбургската империя, между румънското и унгарското население, имаме и в Тирол, Южен Тирол и така нататък. Имаме и удовлетворението, задоволството и гнева на различните национални идеи. Нали? Гоше, дай, нали, така че и той всъщност легитимира политически, нали, претенциите. Да, български национализъм в голяма степен в Македония, а той го има такъв. И това го казвам не в лош смисъл на национализъм. Национално чувство е легитимирано върху точно тази идея, нали, на постигане на съвпадане на география, националност и география и национална принадлежност на населението. Коридор 8. Македонско-българска седенка. Подкаст на живо в YouTube.